7 красиви молитви, които да ви благословят през целия ден. Когато се събудите, кажете: Господи, обичам Те. Когато излизате от дома, кажете: Господи, моля Те, върви с мен. Когато се чувствате тъжни, кажете: Господи, моля Те, утеши ме. Когато се чувствате щастливи, кажете: Господи, хваля Те. Когато се сблъскате с трудности, кажете: Господи, моля Те, помогни ми. Когато направите грешка, кажете: Господи, моля Те, прости ми. Когато заспите, кажете: Господи, моля Те, остави ме да си почина в прегръдките Ти. Помнете, силата на тези молитви никога не спира. Ако Бог е добър към вас, моля, кликнете върху връзката на началната страница, за да се присъедините към молитвената група. Нека се молим и изучаваме Божието Слово заедно и нека Божият мир и благословие никога не напускат дома ви.